За него е 11-то. Ето откъде тръгна всичко. Неубедителните действия на Николай Николаев, който подари топката на Пако Нате. Абсолютно никаква засада. Струва ми се, че Радослав Терзиев беше човек, който покри позицията на Ахмед Ахмедов. В долния ляв ъгъл. За него е 11-то. Ето откъде тръгна всичко. Неубедителните действия на Николай Николаев, който подари топката на Пако Нате. Абсолютно никаква засада. Струва ми се, че Радослав Терзиев беше човек, който покри позицията на Ахмед Ахмедов. В долния ляв ъгъл. За него е 11-то. Ето откъде тръгна всичко. Неубедителните действия на Николай Николаев, който подари топката на Пако Нате. Абсолютно никаква засада. Струва ми се, че Радослав Терзиев беше човек, който покри позицията на Ахмед Ахмедов. В долния ляв ъгъл.